Неочакван рапорт за потенциален трейд на Джимми Бътлър с Голден Стейт. Голден Стейт също искат Зак Лавин. Дерън Фокс искат да се присъедини към Уемби в Сан Антонио. Какво се случва? Остават няколко дни до края на трансферния прозорец в NBA и големи сделки са на хоризонта. Нека започнем първо с най-гореща новина, а именно Джимми Бътлър. Вече е сигурно, че Майами Хит и Джимми Бътлър ще се разделят. Особено след като Джимми беше отстранен от Майами Хит за втори път в рамките на 3 седмици. Изглежда, че Golden State Warriors е основният претендент, който ще привлече Джимми. Бътлър вече беше свързан с Phoenix Suns, но беше потвърдено, че Suns се отдръпват от сделката с Джимми поради нежеланието на Брадли Бил да отмени своята трейд клауза. Golden State разполага с някои изтичащи договори и други активи, които биха им помогнали да привлекат многократния All-Star. Но как би изглеждала подобна сделка? Warriors трябва да се разделят с Брандан Падзимски, Андрю Уигинс, Кевон Луни, Кайл Ендерсън, Линди Уолтърс и първия избор от драфта през 2026 година. Но тук идва интересната част. Не всички в Golden State са на същото мнение по този въпрос. Според доклад на Yahoo Sports от Кевин О'Конър, Стефан Къри и Стив Кър изразяват опасения относно това дали Джимми Бътлър ще се впише в съблекалнята на Warriors. Бътлър е известен със своето темпераментно поведение и минали инциденти, които пораждат валидни притеснения. Може ли неговото присъствие да наруши динамиката на отбора? Специално Стефан Къри има съмнение относно това как ще се справи Бътлър в съблекалнята. Към момента не е ясно дали Дреймънд Грин има същото мнение, но като важна фигура в съблекалнята, това е нещо, на което трябва да се обърне внимание. Нека не забравяме, че Golden State е в серия от 3 поредни победи и след тяхната последна победа срещу Оклахома Сити Thunder, може би ще решат, че не е необходимо да направят трейд за Джимми. Но изненадващо, според нови информации от The Athletic, изглежда, че Warriors може да имат по-голям интерес към друг играч, а именно Зак Лавин. Лавин е по-подходящ за съблекалнята на Warriors и може да запълни една от най-големите им нужди. Втори реализатор до Къри. От Golden State признава, че им липсва истински втори нападател, който да създава възможности извън Къри. И точно това Лавин може да направи. Той е способен да си създава пространство за стрелба и е отличен в изолация. Това ще помогне на Warriors да започне да движи топката по-ефективно. Лавин е само на 29 години в прайма си и се намира в невероятна форма. В момента записва средно по 24 точки на матч с стрелба 51% от игра и 45% от тройката, което е наистина елитно представяне. Лавин също така е изключително надежден и е взел участие почти във всеки матч на Булс този сезон. Лавин обаче също не е ефтин. Той ще получи 43 милиона долара тази година и 46 милиона долара следващата година. А също така има опция за 49 милиона през лятото на 2026 година. Така че въпросът е дали Warriors са готови да се ангажират с тези суми и да рискуват толкова много в дългосрочен план. Има и още един въпрос. Как би изглеждал този трейд? Golden State ще трябва да се разделят с Андрю Уигинс, ще трябва да добавят и други играчи с изтичащи договори, като Кевон Луни, Гари Пейтън II, както и Денис Шрьодър. Така че, ако Warriors могат да избегнат да изпратят драфт избори и да прехвърлят само играчи с изтичащи договори, това би било най-добрия ход. Ако обаче Чикаго поискат бъдещи първи драфт избори, Warriors ще трябва да преценят колко от бъдещето си са готови да рискуват. Какво обаче ще се случва в Сакраменто? Дерън Фокс, основният гард на Сакраменто Кингс, разтърси търговския пазар в NBA, като посочи желанието си за евентуален трансфер. Сред всички спекулации относно предпочитанията му, Сан Антонио Спърс изглеждат като фаворит. Последното си интервю за Крис Бидерман от Сакраменто Би, Фокс открито сподели, че всеки играч има предпочитано място, ако не се намира в настоящия си отбор. Това беше ясно посочване, че Фокс има интерес към ново начало, като очите му са насочени към Спърс и техния бъдещ лидер Виктор Мбаняма. Идеята да се състезава за титли изглежда е основният мотив за предпочитанията на Фокс. На 27 години Фокс иска да насочи кариерата си към отбор, който има шанс да се бори за титлата в NBA. Също така Спърс са в отлична позиция да осъществят трансфер с Фокс. Отборът разполага с младите играчи и драфт активи, които могат да им помогнат да осъществят сделката. Фокс вече е показал, че вижда себе си в състава на Спърс, което добавя допълнителен интерес към евентуален трейд. Ето така би изглеждала сделката. Сан Антонио получава Дерън Фокс, Кингс получават Джон Колинс, Колин Секстън и 2 първи пика от драфта, Джаз получават Келдън Джонсън, Зак Колинс, Кевин Хъртър, 2 първи пика от драфта и 2 втори пика от драфта. По този начин Кингс получава 2 Win Now играчи в лицето на Колинс и Секстън. Възможността да видим Фокс в състава на Сан Антонио Спърс е вълнуваща. Със своето стратегическо мислене и стремеж към титли, той може да бъде това, от което Спърс се нуждаят, за да продължат
да изграждат отбор, който да се състезава за титлата. С наближаването на 6 февруари слуховете ще стават все по-интересни, а трейдовете могат да разтърсят цялата лига. Кой според вас ще бъде най-голямата сделка преди трейд дедлайна? Пишете в коментарите кой трансфер искате да видите. Ако искате още горещи NBA новини, дайте лайк на видеото, абонирайте се и натиснете камбанката, за да не изпускате следващото видео. Чао и ще се видим в следващото видео.